Здравей, приятелю незнайни! Ела да ти покажа нашите тайни. Добре дошъл в Свети Кирил и Методий, училище родно, с игри и занимания, изпълнено волно. Да започнем с тази стая. Тук започнем да чета, да пиша букви и смятам задачи, да чета уверено, като първолачи. Това е моята класна любима, тя ми е незаменима, винаги до мене беда голяма. Това е вярно, тя е като мама. И нека влезем в друга стая, тук явно мога да мечтая, да лепя, изрязвам, моделирам и хич неща да се прибирам. И ето пътешествието продължава, какъв голям таблет се приближава. Той на дъска прилича, интерактивно се нарича. Спортът е важен без съмнение. Елате с мен за подкрепление. Тук тичаме, скачаме, водим и със спортни успехи се бъдем. Дори за миг не се чуди и нашето училище Свети Кирил и Методий избери. Бъди един от нас и помисли, достоен училище си. Основно училище Свети Кирил и Методий. Винаги първи, винаги успешни.